Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Ивайло Шопски. Вие гледате План за отечеството, както всяка седмица в сряда в 18 часа. Започваме с седмичен разбор на значимите събития, които се случиха през дългото време, в което не сме се виждали цели 7 дни. Днес изключително събитие, топ новина, светът е, как да кажем, разтърсен. Едни се радват, други са потресени. Дъщерята на Бен Афлек станала момче. На 15 години от очето на филмовата звезда решило да се смени пола и естествено това е, трябва да ги подкрепяме. Обаче утре, ако някой от тия деца реши, че има вътрешна потребност, примерно да бъде човекоядец, да хапва месце или да речеме да убива котки и кучета по улицата, нали, пак ли трябва така да ги подкрепяме? Аз не мога да разбера тия криворазбрани свободи и начин на изразяване. Не могат ли да се заменят с някакви по-други подходи, като например на место да се дават толкова много права на подрастващите, им се дават малко повече отговорности. Защото на децата като цяло, особено в така наречения цивилизован свят, нали, пълен с евроатлантически ценности, какво се оказа? Децата имат страшно много така привилегии, права и си ги търсят, вече си ги знаят, а задължения няма. Наскоро си говорих така с по-възрастни хора, правих някои записи за архива с тях, разказваха спомени, че на крехката възраст от 11-12 години от селата около София са си водили децата да чиракуват на богати фамилии тук, за да се издържат, да перат дрехи, да купаят градини и така нататък. А ние сега, що сме ги оставили да висят пред телевизорите и пред телефоните, та вече от липсата на ангажименти се чуват какво да правят. И в пълен екстаз всички големи медии, днеска дискусионни студия, аз не мога да разбера това супер скъпо ефирно време по тия големи медии, нали, най-големите в България. Това е ефирно време, което струва хиляди лева и майка си, баща си. Как може да ни занимават десетки минути, вместо да покажат някое дете, което е спечелило примерно олимпиада по математика или друго, което е отишло, да речеме, някакви спортни постижения, на него да му ръкопляскаме и то да стане примерно на останалите. Голяма работа Бен Афлек, че дъщеря му става момче. Ми да, защото е презадоволена, защото не са и дали някакви отговорности, защото не знае как се изкарва хляба. Е, затова ще стане не момче, може да стане и козичка утре. Така, в тая връзка още едни неосъзнати хора тук искам да спомена. Значи, за Свободна Европа Денков, доскорошният ни министър-председател, каза, че сглобката се била провалила заради многото корупция и влиянието на Москва. Много му е тъжно сигурно за сглобката, че се провали, защото вече не е министър-председател. Обаче, защо така винаги някой си търси някакви причини? Москва, атмосферното налягане, магнитните бури. Абе, провалихте себе, не можахте да се разберете, не можахте да си разделите кокала, давайте напред. Какво ми говорите? Пък заради корупцията, ми да не сме били ние там, че да сме били корумпирани. Вие сте били там, вие сте била се провалила сглобката заради корупцията и заради Москва. Добре. И магнитните бури, пропуснахме да кажем. Между другото, в Хърватска регистрираха 4,9% инфлация, която е най-високата за Европейския съюз. На първо място излиза Хърватска по инфлация за Евросъюза. Искам да припомня, че това е най-младата страна в семейството, в което си плащат с евро. Сега предстои, искат и на нас да ни наложат еврото. Когато Хърватска влизаше, ни обясняваха колко ще е добре за нея. Дай да съберем 1 плюс 1, 2. Хърватска приема еврото, най-високата инфлация. 4,9%. До тук спирам с този коментар. Отговаряйте си сами дали ни трябва евро или не. Не знам. Аз не разбирам от това нещо. Четеме фактите. Така, искам да ви пусна една снимка да видите, която сме приготвили с колегите. Дайте първата снимка. Общинските съветници в Гълъбово си гласуваха минимално възнаграждение от 20 лева. Ашко осум, както казват нашите съседи. Значи, можело, можело. Крайно време и затова много отдавна говориме, че ако някой иска да е общественик, той трябва да работи по-зородо без възнаграждение. И нашата държава ще се оправи едва когато премахнем всички материални стимули от това ти да си
в позиция на общински съветник, кмет, да си министър, да си депутат, когато нямаш материалната облага и отидеш там, то тогава е 100% сигурно, че ти ще представляваш съсловието си и ще работиш ползородо. Докато едни хора отиват в политиката, за да забогатеят, а работещите хора стоят бедни и са донори на данъци за тях, тази държава няма да се оправи. И винаги тези, които търсят облаги, те ще търсят лесния път през политиката, докато ги има там. Така че да махнем стравта, и когато махнем стравта, тези меркантилни хора, които са там само заради собственото си добруване, те ще потърсят други попреща за тяхната реализация. И ще освободят място на не така нахалните, които са готови с зъби и ногти у нези, нали, да се бутат, ще освободят на по-скромните хора място, можещите и знаещите. Така че, браво на общинските съветници в Гълъбово, които са си гласували 20 лева заплата. И това нещо нека да стигне до всички хора в България и да знаят, че може да попитат и техните избраници общински съветници защо е нужно за час и половина работа в месеца, примерно, да отидеш под строй, да узакониш на кмета да лаверите, а да взимаш така големи възнаграждения. Сега искам да ви покажа, като говорихме за кметове и неможачи, днеска бях на една среща на общинския кмет на Радомир, която се проведе в село Дрен. Той сега обикаля селата, за да чуе проблемите на хората. Вижте следващата снимка, как се правят срещите. В делничен ден, ето, кметът на общината ще се срещне с жителите на село Дрен. Дата, час. Ама къде? Горната махала, долната махала, в училището, в читалището, в кметството, в стадиона. Значи, един цял екип, 100 души администрация, не можаха да му кажат на този кмет, че е недогледано. И не е написано къде ще бъде срещата, къде да дойдат тия хора. Отделно е въпросът, защо тия срещи продължават да се правят в делничен ден в работно време. Извинявайте много, обаче работещите хора, трудно можем да отидем там и пренебрегваме други ангажименти наши, за да отидем да чуем как това не може, онова не може. Защото всички политици виждат множество възможности, докато са предизборните кампании, а когато минат предизборните кампании, започват да виждат проблеми. И чуваме постоянно думи като ще видим, ще проверим, за съжаление това не става. Общините станаха изключително мързеливи, защото каквото и да попитаме, те казват ми, ние кандидатствахме по един проект там, ама ще видим дали ще ни го одобрят, примерно да сменим осветлението. Не бе, ние ви избрахме там, не за да видим дали ще ни одобрят проекта, а вие да намерите парите и решението. Вие сте там, хората да поискат и вие да свършите работа. А пък сега много стана като през ковида. Каквото и да ставаш и всички се оправдаха. Е, нали е ковид и затова не може еди какво си да стане. Е, сега понеже го няма ковида, почнаха се оправдат. Ако мине еди кой си проект. Ми добре, значи ако няма, ако спрат проектите и финансирането по тях, да не очакваме нищо. Общо взето така ги виждаме нещата. Няма проект, няма финанси. Администрацията закърняли, какво става? Нали, вашата работа е да работите, за да търсите, ще намерите ли? Като няма проект, ще намерите по друг начин пари. Общината, ако трябва, ще развива инициативи, бизнеси, ще работи, както и държавата, ще изкарва пари и ще задоволява нуждите на гражданите. Значи аз, дайде, оставам тая тема с тайната среща необявена. Искам да ви пусна един клип, който съвсем така емоционално в социалните мрежи публикувах и предизвика огромен фурор. Ще кажа две думи и за него след това, колеги, ако обичате. Пълно е в социалните мрежи с някакви, с такива изкубани вежди, с засечени бради, правят така, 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 така. И си мисля, че това е някакво мерило за мъжественост. Обаче, ако им дадеш една лопата да прекопае половин декар двор или го фанеш да нацепи един кубик дърва, всичко ще свърши. Мерилото за мъжественост е тука. И честният труд е там, където се изкарва храната с тези ръце. Може всякакъв да си, обаче, ако не си се заровил малко така да свърши някаква работа, ти не знаеш нищо за този живот. Затова трябва да си възпитаваме децата е така. Само бебето ми е в количката, иначе него ще го докарам тук. Трябва да си възпитаваме децата е така. Откъде идва храната, за да може да уважават всеки един производител, да може да уважават хората, които
сетува за тази държава. Защото по-голям от хляба няма. Това е истината. Но това става с възпитание. Ето. Пуснах ви този кратък клип, който публикувах преди няколко дни в социалните мрежи, като така просто една малко прелюдие към това, което ще коментираме във втората част в разкази от България. Останете с нас за тази част, защото темата е много интересна. Поканил съм и много интересен гост, с който ще говорим именно по нея, но преди да отидем към втората част, искам да ви пусна клип на наш зрител, който ме трогна силно. И това, което той споделя в неговия клип, много отдавна е болка, може би, на хиляди българи. Нека да го видим. Приятели, вече се намираме на 19-та гранична застава, където аз отбих граничарския си дълг. В момента виждаме състоянието на заставата. Сега ще се опитам да влезна в заставата. Не е много приятна гледката, която виждам след 35 години да се върна тук на тая застава. Всичко е обрасло, всичко е долу. Предполагам, виждате вече на екраните покривите. Заставата беше на буквата П. Ето в момента. Даже има вече и табелка сложена. Опасност, сграда, влизането забранено. Така, тук готвача Димитров. Баката, ако си спомня и ако гледа в момента, ще му покажа неговото. Това е сушилната на заставата, която беше. Сушилната. Това ни беше банята. Ето, банята. Продължавам, сега се връщам, отивам към столовата, където беше. Ето, тук беше готвача. Тук не си спомням много добре какво ставаше тогава. Но да видим нататък. Някъде тук, да, това беше. Да, това беше столовата. Ето. Шубера, където готвача. Тук имаше една печка. В момента виждам само разрушените тухли от печката. Останали. От тук. Ето. Това беше столовата. В момента виждате в състоянието на покрива. В столовата. Какво е покрива? Вече го няма. А това беха спалните помещения. Това беше едното спалне. Сега продължаваме по коридора. Мисля само дали ще мога да мина през тази разруха. Да. Искам между другото да споделя какво нахло като мисля в главата ми, докато гледах клипа, освен че това, което си го знаем, държава, която е разграден двор, държава, която не уважава граденото от предците ни, които това са го градили хората с ръцете си, с залъка са си отделяли, го има, ние оставихме всичко да рухне. Имаше само нужда да го поддържаме. Разграденият двор, държавата, която ние знаем, ако искаш, мир, готви се за война. Като виждат какви сме безпомощни, аз мисля, че въпрос на време е някой да пожелае и суверенитета на България, но не хранителния, за който ще говорим, а териториалния. Но и друго се замислих. Някога всяко училище селско, тези застави, поделени и така, те произвеждаха храната си, помните ли? Имаха градини с зеленчуци, с овошки, отглеждаха се животни и дори там се ядеше чиста храна, биологична. Да, войничетата в свободното си време отиваха, поддържаха градини. Сега с какво ли се храни нашата армия, се чуда? Може би с аржентинско месо на 40-60 години, седяло по фризерите. И това е друг въпрос. Дори училището на село имаше кочина, в която децата, след като ходят на стол, хранителните остатъци, които оставаха, не се изхвърляха, като сега както се случва, а се даваха на прасетата, след което това месо пък се хранеха децата с чисто месо.
Просто едно от минало време. Като говорим за чиста храна, искам да ви покажа една снимка, последна за първата ни част. Ако обичате, колеги, да видим. Знаете ли какво е това? Това е една снимка на Макдоналдс, сандвичи, картофки от 2009 година и 2008-2009 година, където стои в музей в Исландия. Последният продаден сандвич на Макдоналдс в Исландия е сложен в музей и вече десетилетия стои, запазил свежия си вид и може би очаква някой да го хапне, но исландците са постъпили доста разумно според мен, изгонвайки тази верига от тяхната държава. А ние сме отворили широко вратите си за всеки, който поиска да ни трови. С това седмичният ни обзор приключва. Останете с рубриката Разкази от България. Пропуснах да кажа за видеото от границата, което видяхте, че ни е пратено от човек, който е част от форума Граничарите на България и там можете да видите много повече за тези гранични застави и за хората, които все още милеят за родната ни граница. Но при мен сега е Сияна от близката ферма, която слага една друга граница и тя е на това, че ние трябва да имаме хранителен суверенитет и да сложим граница на отровите, с които ни хранят, нали така? Крайно време е, да. Крайно време. Радвам се, че си тук при нас. Благодаря за поканата. Аз съм фен на видеята, които пускаш в социалните мрежи и на всички тези, как да кажа, не само пропагандни, а и чисто практични съвети, които даваш. Стараем се да качваме съдържание, което бъде полезно, да дава стойност на хората и да бъде и образователно, защото всъщност хранителен суверенитет, може би в момента нямаме, имайки предвид, че 85% от храната ни е внос, но все повече хора се събуждат и все повече хора се връщат към земята и разбират, че е много важно за нашето оцеляване, защото все пак хранителният суверенитет, това е въпрос на национална сигурност. Точно така. Аз ще помоля колегите да пуснем първото видео, за да видят хората за какво говорим и продължаваме след това. Но да продавате семена от стари местни сортове, ако не са вписани в националната или европейска сортова листа. Тогава ще се изненадате ли, че 95% от зеленчуковите семена в Европа са под контрола на 5 корпорации. Защото който контролира семената, контролира храната. А който контролира храната, контролира хората. Каква е целта? Старите сортове, малките ферми и пазителите на семена да бъдат изтласкани и заличени. Генното многообразие и устойчивост прекратени. А пазара на семена да се монополизира от няколко корпорации. Дори биоземеделието не може да използва стари местни сортове, защото повечето семена не са вписани, камо ли биосертифицирани. Затова събирайте и пазете семена на стари местни сортове. Аз съм Сияна от близката ферма и снимам тези видеа, за да има повече будни хора и повече чисти градинари. Да се намираме по места, да се събираме, да си помагаме и да създаваме мрежи от микрообщности, за да се преборим заедно за земята, храната, децата и бъдещето си. Благодаря ви! Как започва твоята борба във всичко това и кога реши, че ще минеш от другата страна на барикадата, така да се каже? Ще изоставиш консуматорското общество? Ние от доста години вече живеем на село, имаме ферма и отглеждаме чиста храна. Така че това е една кауза, която това ние го живеем. Тя фермата е начин на живот. Как започна всичко? Как започна всичко? Ами с преместването ни на село. Защото когато си търсихме жилище, все нещо не ни харесваше на апартаментите в София. Я нямаха тераса, я нямаха гледка. И тогава решихме да сбъднем детската си мечта и си купихме една поляна и започнахме да строим къща. Тогава беше крайно непопулярно и ни мислиха за луди. Сега вече, слава Богу, нещата са тотално променени. Така че тогава се появи този импулс, ние го последвахме. Естествено, когато живееш на село, имаш двор, се случва така, че ти се иска да боднеш нещо в градината.
Я малко морковчета, я доматки и така лека по лека се разрастваше тази площ. Докато стигнахме и до това да имаме собствена ферма. Така че чистата храна ни е кауза от много отдавна. Натрупвайки вече доста опит, доста години, ние се занимаваме с възстановително органично земеделие, защото след много употреба от много години химично-петролно земеделие сме стигнали до там, че трябва да си възстановяваме почвите. Те са изчерпани, деминерализирани, деградирали. И това, което правим в България, е доста ново, но всъщност така практикува се по цял свят. Имах много известни фермери-пионери, които го правят. И нашата кауза е да предаваме опита и знанията, които сме натрупали. Защото идва един момент в живота, в който няма значение какво имаш. Нужно ти е, разбираш, че ти е нужно много малко. И единственото, което има смисъл, е това, което оставаш след себе си. И това, което даваш. И изобщо всичко в природата расте и допринася. И заради това всъщност ние даже правим такива училища за градинари, срещи във фермата, където последно дойдоха 120 човека миналия месец, имаш хора от цял България. И направихме едно целодневно събитие за споделяне на нашия опит. Обаче все пак вярвам, че ето и ти спомена някои тревожни тенденции, които се случват, които се тиражират и по медиите. Този път спасението няма да дойде отвън и отгоре. Вярвам, че този път ще си е наша лична отговорност и ще се случи човек по човек. И именно заради това ето това, което ти правиш в твоите предавания, това, което ние правим в социалните мрежи, е да будим хората. Има хора, които казват, че при следващото завъртане, така да се каже, на рулетката, като се... Знаеш, че през известно в света нещата се разбъркват тотално, за да се пренаведат, ще останат само нациите, които произвеждат. А ние като нация, която само консумира, трудно ще си намери място в новия свят. Тези потребителите са излишни реално. Те не дават никаква стойност. Те са просто консуматори, потребители. Ние сме вносител. Така че да, логично е първо, че ще бъдат първите засегнати. Въпросът обаче е на какво сме вносител. Искаш ли да видим следващото видео с твое послание и да видим какво внасяме тук, да отворим една скоба. Нека. Да видим, колеги, моля. 90% от храната, която се продава в магазина, не е съществувала преди 90 години. Това е фалшива храна. Съставките на етикета включват консерванти, отцветители, овкусители, емулгатори. Това е свръхпреработена храна. Пакетираната и свръхпреработената храна стана норма и е причина много хора днес да страдат от хронични болести и алергии. Това, което ядем, е пряко свързано с нашето здраве. Хората и компаниите, които произвеждат тези храни, не се интересуват от здравето ни, а само от пари и печалби. Четете етикетите, за да знаете с какво се храните и избирайте умно. Аз съм Сияна от Близката ферма и снимам тези видеа, за да има повече будни хора и повече чисти градинари, да се намираме по места, да се събираме и да си помагаме, за да се преборим заедно за земята, храната, децата и бъдещето си. Благодаря ви! И така, ние отдавна алармираме хората, че големите вериги всъщност, освен че са много вредни за нашата икономика, като цяло и ни троват. Обаче какво от това? Българина почна ли да се осъзнава? От една страна това, което наблюдавам, е, че хората все още, сякаш българският производител им е виновен. И той, милия, вече почти го няма. Той е на изчезване. Той изчезва, защото за последните 20 години българските производители са намалели 10 пъти. От 665 000 на 69 000. Т.е. това е една много тревожна тенденция. Тя не е само в България. В целия Европейски съюз се наблюдава. Дори се случва така с подкрепата на институциите съвсем умишлено да се свие производството, въпреки растящите цени, да се свие броя на животните и броя на фермите. Българите някак си живеем в едно консуматорско общество, в което свикнахме всичко по всяко време на годината, от всеки край на света, всяка храна да бъде достъпна във всеки магазин и да бъде на една ниска цена. Това ще го кажем и в следващото видео, обаче исках да не пропуснем момента, през който минахме, за това, че казваш 120 души дошли да се научат как да се създадат градина. И това исках да видя, почна ли българина да се събужда? Защото имаше един момент, в който аз мога да ти кажа лично. Дядо ми беше жив на село, лека му пръст,
И ми каза, ти не идваш тук да помагаш картофите, трябва да засадим това. Викам, дядо, се излагай, сега ще отидете купа два чувала картофи и не ме занимаваш с твоето копаене изобщо. Как се завъртя колелото така? Ето сега, виждаш, с двете ми, утрите ми деца садим картофи. И го правя с най-голямо удоволствие и го правя, защото, знам, че съм отговорен родител, искам да ги науча първо как става, за да оцелеят един ден при трудни времена. И второ, че не знаем тия трудни времена, дали няма да дойдат и много по-скоро, отколкото си мислим. И искам да ни е пълно мазенцето, ако стане това. Така че, осъзнават ли се, пак питам, 120 души дошли да се научат, ама те бутиково земеделие ли правят или мислят да се изхранват? Аз мисля, че все повече хора се осъзнават. И България вече прилича на един жужащ кошер. Има много будни хора и ставаме все повече. И идеята е точно това да си помагаме, защото оцеляване поединично не е възможно. Няма как ти, ако кораба потъва, ти да си в твоята уединена, подредена, бутикова каюта. Абсолютно, значи то е ясно. Ако болшинството боледува и не добъва, индивида няма как да добъва. То е така. Да. Обаче пък българина има едно насъдение. Учи мама да не работиш. И намери си работа, където да си закачиш палтенцето в 8 часа сутринта и да си го откачиш в 5. Да си с белите ръкавички. Нали? Това беше насаждано с години. И оня ден един написал под моето видео, ми като нямаш акъл, нали, ще купаеш. А? Е, как ти се това? Винаги има хора, които са сетивни и осъзнати, винаги има и хора, които смятат, че лесния път е по-добър. Само, че то някакси времето, историята го показва, че няма как лесния път да доведе до нещо добро, тесния път и там, където има трудности, там има и потенциал за растеж. Така че да се свържем с земята и с труда и с храната е много важно да си ги върнем тези неща в собствените си ръце. Защото иначе с тези лесните рецепти, с готовите отговори, стигаме до аптеката. Искам сега да обърна внимание тук и на хората нещо, което така случайно се заговорихме в буквално преди предаването. Значи в повечето села, пролетно и есенно време, хората отиват, почват да скубат нещо по градинки, от тук, от там, каквото им е излишно, пълнат едни торби и бам в кофите за буклук. И това обикновено е проблем на общините, защото те пък почват да казват, те ни пълнат кофите с буклук, тук вкарват ни в преразход и така нататък. Обаче ние си говорихме, че след това този човек отива в близкия градински център и си купува 20 литрова торба пръст за 15 лева, за да си насъди цветенцата. Кажи на тия хора какво изхвърлят. Защото черно-злато изхвърлят. Това е всъщност най-ценното. Да можеш ти да затвориш цикъла, да затвориш кръга. И това, което... Защото замислете си. Земята ражда една огромна органична маса. Това са, нали, всяко нещо, което ти засееш, после сложиш разсада, това са домати, краставици, бустан, всеки който каквото сложи. И това е огромна органична маса. Това са листа, това са табла. И това нещо ние има два варианта. Или да си го запазим и да си го компостираме, за да си го използваме за тор за градините, или да го изхвърлим. Обаче какво връщаме? Да си замислим всъщност какво вземаме от земята и какво и връщаме. Защото то е пак консуматорски модел. Нали, земята ни храни, ние вземаме продукцията, реколтата, ама вземаме и остатъците растителните и какво и връщаме? Шепа амония гранули. Амония василита. Шепа гранули, да. Амония василита обикновено връщаме. Това е отговор. И в общи линии обаче тя тая земя жива ли е, когато и връщаме амония василита? Тя е просто един субстрат. Ние сме решили, че тая почва, то не е почва, то не е жив организъм, то е нещо, в което ти будеш растение. Обаче сега има нещо друго. Регламентите в тази държава ги пишат хора, които, са теоретици, не са практици, ама те и теоретици не са, защото той не е виждал мутика, примерно, и не знае как се изкарва хляба. И те сега написали регламент, че ние, да речем, на село не може да си направим 10 големи компостера на възлови места в селото и кой каквото си почисти твоя да ги събира там и след това да ги използваме, защото то трябва да има само едно депо в общината и то да е някъде на, да не кажа къде, и са създали регламент такъв, че ти не можеш примерно
да направиш така един личен пример, да стимулираш хората, ако си направиш за себе си, в двора, да, никой няма да ти каже нищо. Обаче ние искахме да направим и кмета на общината днеска дойде и ни обясни как имало не знам си какъв регламент, как нямали право на не знам си какво депониране и така нататък. И аз му казвам, добре бе, господин кмете, нали тези наредби се пишат за да помагат на хората, а не да им пречат. А дайте да инициираме, ако трябва законодателни промени и да направим така, че да се случват нещата, както ни е потребно. И той вика, ето, нали, знаеш колко е сложно една законодателна промяна. И само си измиваме ръцете зад някакви бюрокращини, които не става. Тай сега, понеже сме предаването, ни се казва план за отечеството, нека само първо да видим и последното видео и да вземем да направим една формула, по която как да се оправят нещата. Ние проблемите ги набелязахме и ги, общо взето, ги маркирахме. И опасностите. Обаче, вие сте намерили една формула да дадем на хората все пак, нали така? Нека видим преди това последното видео. Не избирайте българското от патриотизъм, нито от подкрепа за фермерите. Избирайте българското от чист егоизъм, защото покрай българската храна и производство скоро и нас няма да ни има. Време е да се събудим, защото излишните хора и държави са тези, които само консумират и нищо не произвеждат. 85% от храната у нас е внос. България е държава-вносител. Няма как 1% от населението да произвежда храна, а останалите 99% само да консумират и да мислят, че единствената им отговорност е да имат претенции и очаквания и да седнат на масата. Свикнахме с лукса да имаме всяка храна от всеки край на света, по всяко време на годината, в големите вериги, на ниска цена. Но това беше в сиренцето в капана, който отдавна щракна. Хората се откъснаха от земята, труда и храната и загубиха натрупаните знания и умения. Време е да върнем здравето, земята и храната в собствените си ръце. Аз съм Сияна от Близката ферма и снимам тези видеа, за да има повече будни хора и повече чисти градинари, да се намираме по места, да се събираме, да си помагаме и да създаваме мрежи от микрообщности, за да се преборим заедно за земята, храната, децата и бъдещето си. Благодаря ви! Това със сиренцето в капана, дето щрак на много ми харесва и се замислях час, като бях абитуриент и трябваше да избирам къде да се насоча, как да се реализирам. Масово 90% по мое време искаха да стават публична администрация и право да учат. А технически специалности не бяха модерни, хуманитарните. Също всичко се беше насочило право, публична администрация. Юристи. Сега гледам всичко, иска да IT специалисти, ама и това не се яде, както и публичната администрация. Дай сега да направим един план за нашето отечество, как да се измъкнем от това нещо и какво трябва да се случи? Ами аз се върна на компостирането, защото всъщност да спрем да търсим някой да ни намери решенията и да започнем, ако има нещо, на което може да влияем, то е себе си, собствения си живот, собственото си семейство. И да даваме личен пример с дела, не с думи, не с искания, не с очаквания. Тоест, ми направете си, всеки да си направи компостер в собствения двор. А ако се случи една промяна човек по човек, то тогава тя ще расте и нагоре. Тогава постепенно и тези, които ни управляват, ще отразят тая промяна и ще отразят новото съзнание. Затова вярвам, че е нужно да работим точно в малките величини. Това, което е много важно и ценно хората да разберат, че храната не е даденост. И че този внос може по всяко време да намалее или да спре. И да се обърнат към българското, защото много български производители ни следват или се свързват с нас и се оказва, че те имат затруднения да стигнат до крайния клиент, а крайния клиент е основният купувач в големите вериги и на вносната продукция. Тоест ние нашата истинската, чиста, хубава продукция си я изхвърляме, а пък консумираме излишъците, остатъците и обикновено най-нискокачествените продукти в Европа, защото те най-хубавото го остават за тях. Даже наскоро, много интересно, един българин, който работи в Холандия и каза, че монтира датчици, които засичат продукцията за тежки метали и така нататък. И всъщност има много внос. Говорихме за вноса, който от Украйна се случва. Така че ние дори не знаем какво консумираме. И в по-голямата си част то със сигурност не е здравословно, прави опасно за здравето. Така че да бъдем по-бдителни, по-будни, по-осъзнати и разумни. Да се върнем към земята
и лека по лека да започнем да се свързваме с нея. Тоест, може да започне човек да си съди нещо вкъщи, да си засее нещо. Това ще бъде една първа стъпка. Дори да живее в апартамент, дори да няма време. В момента има толкова междублокови пространства, аз не говоря да отидете и да се изхранвате оттам, обаче може просто да хване един инструмент, да видят как се работи, да дадат примери на децата. И би било толкова красиво, ако нашите междублокови пространства придобият един култивиран, един красив вид и те станат място за труд и за свързване. Точно това ни е идеята във фермата. Тя лека по лека се превърна в средище и в място за учене и за работа. Защото ние имаме градинарски съботници, където идват хора от града, за да поработят на чист въздух, да се научат някои неща. Имаме училище за градинари, имаме и децата, се опитваме да ги свържем с това, защото имаме и детски програми. И в това да създаваме общност, ето за мен това е бъдещето. Да създаваме едно общество, в което всеки да бъде полезен със своя опит, със своите дарби, защото на който му е дадено, той трябва да дава. Добре, обаче, от едната страна имаме едни хора като вас, като нас, които се опитват да създават общност и да произвеждат блага. От другата страна имаме така речета мол култура или чалга култура, хора, които ги интересуват да седнат някъде, да пушат наргеле, да се снимат с какви по-скъпи дрехи са си купили, чалга клипове, скъпи коли и така нататък. И те хора, как да се преборим за техните души, защото те за мен общо взето са с изгубени души. Хора. Да, то реално се води битка. На едното ниво е битка за съзнанието, на другото ниво е битка за душите. Аз вярвам, че всеки има своя лична отговорност и вярвам, че Бог никого не оставя. Така че не е наша работа да стоим на пътя на тези хора. Вярвам, че всеки от нас има път и е въпрос на време и на процес. На сила не можеш да дадеш и дори напротив, има обратен ефект и това може да бъде истинско насилие. Затова може да разграничим, има една зона на влияние, т.е. там, където можем да работим, да наистина сме полезни и наистина някой, който търси да вземе, да получи. Има една зона на загриженост. Ние може да се притесняваме за толкова много хора, може за целия свят, обаче ние там не можем да направим кой знае какво. И заради това аз се фокусирам там, където наистина мога да дам, там, където мога да съм полезна, защото нито за там, където имам пресечни точки. Вярвам, че е въпрос на време и другите да се включат. Обаче зависи от нас, от нашия личен пример. Какви култури отглеждате в фермата? Ние отглеждаме всичко. От една страна, това, което е за нашите клиенти, е Baby Salaten Mix, който го изпращаме на абонаментен принцип. Ние имаме над 10 до 20, стигаме даже салатени листенца. През лятото отглеждаме каквото се сетиш, нали, бустан имаме, зеле, броколи, брюкселско зеле. Идеята е децата да видят как изглежда. Това всичко е ръчен труд, нали? Да, не използваме механизации. Колко декара обработваме? 7. 7 декара. Това е доста сериозно. Колко души? Само вашето семейство? 3 души сме. 3 души се справяте с 7 декара? Да. Имаме си сериозна така оптимизация, организация, за да се класваме с работата. Но идеята е да виждат, защото децата днес вече, те си мислят, че нещата растат по рафтовете. Кой е виждал как цъфти броколито? А между другото, те не са много далече от истината, защото аз съм виждал едни такива модерни технологии, които сега в Турция примерно са много популярни, в един контейнер, едни пластмасови такива, като саксийници, и отглеждат в тях, да речеме, салата, без почва, само наливат някаква течност и с едни лампи греят, така че това може да кажа, че растат по рафтовете, да? Ние точно това казваме, че земеделието е човешка дейност и е добре да запази човешкия си облик, вместо да навлизат всевъзможни биотехнологии с нови геномни техники, новото ГМО и всякакви технологии, които в момента бъдещето, което ни предлагат, е да едем синтетично месо, да едем боболечки и хидропоника, за която ти спомена. Така ли се казват? Да, то е ужасно нещо, само като го видиш. Ама не звучи ли много красиво? Вече се казва и вертикални градини. Виж как хубаво и, нали, то ти става едно мило, едно хубаво. Това е само в името на натълфване на повече пари, защото там расте. Това може да се отглежда без слънце, без почва, а в щатите дори е биосертифицирано.
Да. Така, че... И това нещо, всичкото, в крайна сметка, е противоестествено. Да отгледаш маруля без почва на системи, и без слънце. Като човек на системи, на химикали. И след това да си я хапваш вкусно и да кажеш, аз се хранят да особено с зеленчуци. Така ли са? Ами силно се надявам, че ще има проблясъци, здрав разум и че хората все повече всъщност се замислят, че храната, която едем, наистина е свързана с нашето здраве и тя има цена, която плащаме. И да, много искаме да ни е евтино, поне някои хора искат да им е евтино, обаче го плащаме двойно и тройно. После следват аптеките, лекарите, частните нали, приеми и какво ли не. По време на Втората световна война, понеже има продоволствена криза и глад, дори не само пространствата, обществените и парковете, дворовете на църквите в Великобритания са разкопани и са насадени с култури целите, за да може да се изхранва. И това го правят жените с ръчен труд, защото мъжете са на фронта. Ние сега имаме толкова земя, да се казва какво ти пречи на тераста да си сложиш две сакси и сложиш два корена домати. И да си горд, като ги откъснеш, кажеш, това е моя домат. Какво по-хубаво нещо от това. Но за радост ние българите повечето имаме по някой имот на село, от баба, от дядо. Откъде хората си намерят истински семена и как да се научат да, ние гледахме ползват. Това клипче. Всъщност е важно да разкажа, че в момента, за да продаваме който и да било, да продаваш семена, трябва да си лицензиран търговец на семена и трябва да продаваш само семена, които са вписани в европейската или българската сортова листа. Ако, значи, дори в Полша има ограничение, че местните сортове не бива да надвишават 10% от всички семена на пазара. Тоест, това е един пълен бойкот на местните сортове. Ако проблема идва с това, че за да регистрираш тези сортове, трябва да минат изпитвания, трябва да дадеш много пари за това нещо. Не е сигурно въобще дали ще ти регистрират сорта и до кога. Също после трябва да го подновяваш. И стигаме до това, че ние си заличаваме лека по лека това генно разнообразие, което нашите баби са ни завещали. И до другия проблем, че в момента, на времето, в едно село се е отглеждал един сорт. Домати, например. Докато днес във всяка градина има 20. И за да се поддържа една добра генетика, ти трябва да имаш отстояния, трябва да следваш едни принципи. Семепроизводството и сортоподдържането са най-високо интелектуалния труд в земеделието. Това е висшия пилотаж. Тоест не всеки може да го прави. Със сигурност всеки може да се опитва да запази семена, защото то е вече въпрос на оцеляване. Критично е. Но трябва да си даваме сметка, че нали, с този обмен, който се случва и с този стремеж да имаме отпиле мляко в нашата градина, не винаги води до добри резултати. И все пак, колкото повече се обръщаме към българското, защото ние имаме много големи традиции, за мен лично беше голяма изненада да установя, че българските градинари започват да обикалят Централна, Източна Европа и Русия. Дали сме градинарството в тези части на Европа, започват още от 15 век. 1704 пък е първата градина. Заговаря се за българска система на земеделие, на градинарство. Именно защото сме на кръстопът и сме дали и поливните системи, които научаваме и вземаме от юг. Дали сме от изток, пък османците носят семена на някои култури, от новия свят, българските търговци. След великите географски открития, да. Имаме традиция, имаме история. За съжаление, в тази увлекателна тема времето ни много бързо отлетя. За финал искам да ви споделя. Онзи ден, докато копахме градината, видяхте видеото и казвам на сина ми, тате, копай, защото утре сутринта може като осъмнеш да имаш дори една чанта пари, но да няма един хляб откъде да се купиш. А мазенцето, като ти е пълно, няма да е така. И на детето ми, което на 13 години му се видя невероятно, че може да се събуди и сутринта да няма нищо в магазините за една нощ да изчезне това. Но съзнателните хора трябва да сме готови и за такъв сценарий. Аз много ти благодаря за това гостуване. Вие гледахте План за отечеството, аз съм Ивайло Шопски и до нови срещи.